Коридор 8. Македонско-българска седенка. Подкаст на живо в YouTube. На кой сакав да отговоря. Това беше, защото аз кажам, така и в смисъл на моите интелектуално размислуване, и аз съм прифакен повече и повече идеите на конструктивизма. Що значи конструктивизъм? Така, кой съм аз и кой си ти? Той е процес на социална конструкция. В конкретната состойба, в конкретният момент, с кой аз имам средба, с кой комуницирам, как го комуницирам, той формира моето размислуване и плодност на идентитетите. И аз ще ви кажа, дека, аз почнах да четам един докажен суработник на фашизма. Нацифашист. И сега ки ви прочитам нещо, кое го найдох днес, така, читайки един докажен фашист и нацист, нали? Кой ние фашист, ние нацист, но е един голем български политичър, Богдан Филов. Да, во една от страните и на место да го нарекуват нацисти и фашисти, аз наистина бих посъветвал и нашите български, но най-вече нашите македонски приятели да прочитат, що напишено. Кой той е дневник. Значи, на 2 май 1941 година он пишува, кога разказва дека бил во Скопие, се сретнал, имало много убави сгради, дека сърбите инвестирали там нещо, но како цело, кажа он, Македония, и сега ги прочитам на български, ке ме разберете, изобщо Македония изостанала много назад, както в благоустройство, така и в стопанско отношение. Навсякъде видяхме да се оре само с дървен орал. Голяма беднотия, въпреки плодородието на земята. Ще трябва много да се работи, додето се достигне нашето положение. Щом се мине границата в Македония, впечатлението е съвсем друго. Българският дух е бодър и добре запазен, обаче всички употребяват много сърбизми. Ученички от гимназията в Скопие не знаеха вече български. Ако сръбското владичество се беше продължило още 20-30 години, в градовете сигурно българският език щеше да изчезне поне у интелигентната класа. Ете, това ме прави малце конструктивист, дека конструкцията, кой съм аз и кой съм луѓето, зависи от состойбата на областта, от конкретния контекст и така нататък. И аз мислам да го кажем това и на нашите. Та читайте фашисти, доказани фашисти, суработници на фашистите. Можете там да изнайдете нещо, кое може да го користите како аргумент в дебатата помежду българите и македонците. Също и на моите любими българи, патриоти. Прочетете, поразмислете се какво е казал Филов и тогава пак ще разговаряме. Майска.